Нова жалба в прокуратурата срещу националната хематология. Поводът – пациент с левкемия, подготвен за трансплантация, който преди 10 дни умира от сепсис. Припомняме ви, че медицинския одит и РИОКОЗ установиха вътре болнични инфекции в хематологията. В началото на годината отчетоха, че препоръките към здравното заведение не са изпълнени. Миролюба Бенатова е в студиото. Добро утро! Добро. Ще видим първо видеото и после ще коментираме още. Когато бащата на Стефан постъпва в националната хематология, там текат проверки, провокирани от жалби на близки на починали пациенти. И си помислих, че ако има някакви нередности в тази болница, поне в този момент те ще престанат. В действителност се усети някакво раздвижване и на персонал, и на хигиена, но за кратко. Васил Петков е с левкемия. Минава тежки химиотерапии и е подготвен за трансплантация на стволови клетки, за която донор ще е синът му. Но вместо шанс за живот, Васил колабира. И на 3 април умира в отделението под трансплантации в хематологията. Моите съмнения са, че не е починал от болестта, която се лекуваше, починал от инфекция. Защото всичко си вървеше, според мен, неочаквано добре. Баща ми беше в изключително добро състояние, въпреки тежките химиотерапии, контактен, много енергичен, много жизнен. Общото състояние на болния е добро, докато дни преди насрочената трансплантация пациента не е изведен от стерилното помещение и със сринат имунитет е закаран в друга болница за подготовка за последна лъчетерапия. Той като се пребрал оттам, ми каза, намръзнах се и стинах. Беше настанен в стая с филтри на въздуха в среда, която трябва да бъде стерилна. В деня, в който те го изкараха от болницата, баща ми ме се обади по телефона и ме помоли просто да му занеса обувки, защото те са го изкарали с чехлите, които той стои в стаята. Стана така, че той почна да вдига температура. Опитах го също така, нещо направиха ли, за да ти облегчат температурата и състоянието. Той ми каза, дадаха ми един парацетамол. Два дни след разходката до Исул и обратно, Васил се влошава и умира в деня на насрочената трансплантация. А преди това синът му е свидетел как изпада в криза. Наблюдава през прозореца на изолираното помещение и слуша през телефона си какво става с баща му. Той ми каза, че му е лошо. Появи се една жена, не знам дали е сестра или е санитарка. Отговорът на тази жена беше, ще ти дам канче да повръщаш него. Извади канчето от туалетната, в което той си мереше урината. Малко след това, докато говорехме в телефона, той колабира. Малко по-късно излезе медицински служител и ми казаха, че ще се стабилизира. А смъртта му настъпва в 5:15 на 3 сутринта. В организма на болния са открити стафилококи. Стафилококус епидермидис, мисля, че беше, да. Той с тия стафилокок или си е дошъл, като е бил в началото пациент? Не е бил с такива. Не мога да кажа дали... Не може да се открие поради това, че той все пак е бил с нормален имунитет и имунната му система е въздействала върху този бактерий или този бактерий се е появил поради някаква причина. Лекуващият лекар, който е специализант, потвърждава наличието на инфекция, но отрича вина на организацията и хигиената в болницата. Появата на сепсиса смятате ли, че има връзка с хигиената в болницата? Не. Какви съмнения имате по отношение на болницата? Много ниско ниво на хигиена. Това е инфекциозно осложнение. Не мога да ви дам конкретен отговор как точно се е появил. За мен това се дължи на ниски имунитет. Само, че този нарушен имунитет не е ли оправдание за всички смърти на пациенти? Ами то това е оправдание за всички смърти на пациенти, които са болни от левкемия. Видях как санитарките, които почистват стаите, бутайки колички с отпадъци, хора до другия край на двора да ги изхвърлят. Със същите обувки, със същите дрехи, те се връщат и почистват стаите на болните. Аз не мисля, че това е така обаче. В смисъл, аз не съм видял, как да кажа нещо, че някой е пипал с едни същи ръкавици вътре, без аз да съм го видял. Това са неща, които са се случвали от момента, когато баща ми постъпи в болницата. От началото на октомври 2018 до момента, в който издъхна. Тоест, това е период, в който би трябвало тук да са спазени предписанията за борба с вътреболнични инфекции. Всичко е една лъжа и измама.
За мен е изключително нередно баща ми да бъде изкарван от тази стерилна обстановка и да бъде воден не само извън отделението, а извън болницата. Не го пращам аз лично, това е протокол, по който се работи. На гърба на хематологията и онкологията има някакво отделение за лъчетерапия. Да, но апаратът, по който се използва за целотелесно облъчване, има само един в България, това е само в Царица Йоана. Адекватно ли е човек, който по принцип е в стерилно отделение, да бъде извеждан от това стерилно отделение в момент, в който имунитета му е нула? Абсолютно адекватно е. Тогава защо се налага да е в стерилен бокс? Защото това са изискванията за да се провежда този вид терапия. Но този човек излиза и е подложен на абсолютно всичко, което предлага външния свят. Но той има предпазни средства. Маска, шапка и престилка. Човек с сринат имунитет ще го спаси шапка, маска и престилка. Така? Да, абсолютно. Тази инфекция може ли да не бъде допусната да се развие до степен да убие пациент? Не знам как да отговоря на този въпрос наистина. Ако ви кажат от болницата и от медицинския одит, че всичко е по правилата, вие какво бихте им отговорили? Че нищо не е по правилата. По документи болният е лекуван с антибиотик още преди откриването на стафилококите, а изследванията за наличие на бактерии са станали готови след смъртта му. Предотвратима ли е била смъртта на пациента от хематологията, ще разследват от прокуратурата и медицинския одит. Хора, преди да им се извърши трансплантация, пациенти са с смътнат имунитет, искам пак да направим това уточнение, с цел да не бъде отхвърлено каквото и да се трансплантира. Това е и въобще идеята да бъдат държани в по-сериозна изолация и стерилна среда, нали така? Да, но и в други случаи сме разказвали, за съжаление, трагични, покрай които повдигнахме темата за хематологията, че се получава абсолютен нонсенс. Хора, които са с наистина сринат имунитет, нарочно, да бъдат разхождани по различни отделения, да правят някакви изследвания, да бъдат изложени на всякакви опасности от зарази, които здрав човек не може да ги понесе. Да висят по опашки пред отделение и така нататък. Тук парадоксалното е, че единствената машина за лъчетерапия цялостна се намира на другия край на града в сравнение с хематологията, предвид факта, че хематологията е зад онкологията. Тоест, това е причината вместо някъде в онкологията да се ходи чак до... Вместо в раковата болница, най-грубо казано, да има всичко, което е необходимо за хора с различен вид ракови заболявания, те трябва да обикалят света. Аз мислях, че има всичко възможно и че най-доброто е там. Има чудесна машина, която се намира на другия край на София. Всъщност, разхождането на един пациент може да е рисково за неговото здраве, за цялата подготовка за трансплантацията, за всичко и за живота му. И в крайна сметка има едни милиарди за здравоопазване, има страхотно лечение, което е осигурено, но всъщност елементарни неща не са осигурени, като грижа за обикновено да те пазят от настинка, най-грубо казано. Отделно от това, миналата година медицински одит и Рио Кос установиха, че в хематологията има вътреболнични инфекции и няма никаква организация по техния контрол. В заключение на одита за 2018 пише, че мерки не са взети въпреки предписанията. Тогава бяха открити за миналата година заключенията, за тази година в началото излязоха. Три бактерии бяха открити, които не би трябвало да се намират там. Една от тях в момента е открита в този пациент, който е починал преди 10 дни. Отново. И всичко това на фона наистина на милиарди, които се вкарват в химиотерапии, във всякакви други скъпи процедури, накрая всичко потъва в един канал, в преки и в преносния смисъл. И за съжаление обаче това струва човешки животи. Тук не говорим за просто една обикновена статистика. Има ли стандарт наистина как човек, който иначе е в контролирана стерилна среда, за да се извърши тази манипулация с лъчението, трябва да бъде изнасен с какво? Колко време да стои навън, с досег до кого е изправен или няма такъв разписан алгоритъм? Доктор Явор Петров, с когото разговарях, който е един от лекуващите лекари на починалия пациент, той каза, че това е стандарт. Обаче стандарт е, че трябва да има такава лъчетерапия. Стандарта не е човека да бъде возен с обикновен бус с мукетна дамаска, пълна с прах, например. Да, стандарт е да бъде тази лъчетерапия с тази скъпа машина. Това е стандарт и е по протокол.
Да включим доцент Георги Арнолдов, началник на отделение за трансплантация на стволови клетки в Националната болница по хематология. Здравейте! Здравейте! Изгледахме внимателно ситуацията, разказа и на вашия колега, разказа обаче и на сина на починалия пациент. Починал не от друго, ами доколкото разбираме, от бактерия, с която е бил заразен вследствие на начина, по който процедирате. Нека да внеса малко яснота, още от самото начало, защото има много неточности, да не употреба една по-силна дума. Първо, вие озаглавявате предаването си сепсис в хематологията. Това е безумно. Сепсис е заболяване, което се среща във всяка една дисциплина на медицината. Това не е заразно заболяване, което отива и се разпространява при другите пациенти. Това е състояние на индивидуалния пациент. От какво така, е причинал пациента? Едно, да кажете. Пациент? Не, ще ви обясна. Да. Ще ви обясна. Така че все едно да кажете левкемия в хематологията, горе-долу едно и също е. Но нека последователно да обясна неистините, които се тиражират във вашето предаване. Най-напред по отношение на одита и доклада. От преди две седмици е последният доклад на дирекцията за медицински одит, в който те съобщават, че болницата е изпълнила всички предписания, които са издадени за така наречената вътреболнична инфекция. Въпросната бактерия... Каквато в случая няма. Да, въпросната бактерия, която е откривана и преди при нарушенията и сега при починалия... Въпросната бактерия е стафилокок, стрептокок, нещо, което се среща у всеки един от нас. Но нека да продължа. По отношение на лъчетерапията, която се обвинява... Аз само искам да вметна, че този доклад, който аз цитирам от февруари 2019 на одита. Като причина за загиването на пациента. Целетелесното облъчване е методика, която е изключително високотехнологична. На тази географска ширина, включително и в Македония, включително и в Сърбия, включително, мисля, че и в Румъния, единствено лъчетерапевтичната клиника на Царица Йоанна имат възможността да я провеждат. И ние сме я правили. Това не е ли проблем? Това не е ли проблем? Реално да изведете един пациент от стерилна среда с цел да спазите алгоритъма, да го заведете чак до там и в крайна сметка той да почине? Не бих казал, че е проблем, тъй като пациента все още не е в тази тежка имуносупресия, в която би трябвало да бъде. Две неща този само да вметна. Близки на починали пациенти, които сме показвали миналата година, също казваха, че точно в фазата, в която техните деца, синове, млади момчета са били преди трансплантация, по същия начин са разхождани по разни най-различни отделения, след което едното момче въобще не стига до трансплантация и вие, доцент Арнолдов, знаете това, защото почива също така с намерена бактерия в организма. Никой не оспорва начина, по който тези хора са подготвени и лекувани до този момент. Освен това, доклада на медицински одит, който аз цитирам от февруари 2019-та, е доклад за дейността на медицински одит за миналата година и също така е в рамките на миналия месец. И тук се казва, че не са предприети действия от страна на ръководството на лечебното заведение, независимо, че образувано административно наказателно производство. Да, доцент, направете си труда да проведите последния доклад на медицинския одит, в който се съобщава, че всички изисквания и препоръки са изпълнени от страна на болницата. Доцент Арнолдов, можеш ли този... По отношение на лъчетерапията, да. Не, оставете ме все пак, вие имате възможността да представите нещата, нека аз да ги кажа. Да, направихте пауза, исках да ви попитам дали можеше този човек да не умира от това, от което в крайна сметка е починал. Имаше ли шанс да оздравее? Значи, пациентите с левкемия умират от инфекции и кръвоизливи. Те не умират от левкемията. Нека да бъде ясен. И ще ви го обясня. Така че по отношение на този доклад, всички препоръки са изпълнени. По отношение на лъчетерапията, целетелесната, тя се върши само там и слава Богу, че тези хора ги има и могат да го правят. Но това не го оспорва никой. Моля? Това никой не го оспорва. Тук говорим за това,
че няма обособено на едно и също място да е тази скъпа апаратура така нужна за вашата работа. Как мога аз да ви отговоря, като аз не съм лъчетерапевт, госпожа? Ама ние тук не ви задаваме този въпрос. Ние обсъждаме един общ проблем, който ни засяга нас като пациенти и вас като професионалисти. Напълно съм съгласен, че е редно Националната болница по онкология да я върши тази дейност. Но не го правят. Какво да направим? Ами нищо, ние това обсъждаме. Важно е да кажем, че и според вас би било добре организацията и наличието на тази апаратура да е непосредствена. Те могат да го правят, ако решат. Нямат никакъв проблем да се обучат. Ами това е важно да се изговори, защото то е важно за нас. Ама защо смятате, че не сме говорили с колегите? Значи, ние имаме проблем, който засяга пациентите и в крайна сметка дали имат шанс да бъдат излекувани по-добре или имат шанс да се заразят да по-лесно. Нека да продължа. Да. Това е организационен проблем, ама който е важен няма за как да го реша. Ама той аз няма как да го реша, ама се интересувам от него и го обсъждам. Да, нали? Сигурно има някой, който може да го реши. Още един път ще го кажа. Да. И онкологията, и токуда могат да извършат тази дейност, ако те решат да си обучат хората. Ясен ли съм? Нека да апелираме нека за това. Да се чуе това и от здравния министър. Ама защо мислите, че ние не апелираме и не се обръщаме към колегите си да ги молим за това? Ами нека да натвърдим и ние да ви помогнем. Не е във възможност. Не е във възможността на Националната болница по хематология да го реши въпроса. Ако разполагахте, ако доцент Арнудов разполагахте с възможност този организационен проблем да е решен, имаше ли шанс пациента да е в различно състояние? Не, това не е причината за смъртта на пациента. Това не е причината. Нека да продължа натам. Другата, нека да не кажа неистина, но все пак неправилно интерпретиране на нещата. Всички неща, които се внасят вътре в бокса на пациента, те са строго индивидуални и само за него. Така че пациента е повърнал в някакъв съд. Този съд предварително е бил стерилизиран и на него му и е оставен само на пациента. Няма как от това да се получи някаква инфекция. Това, че инфекция от туалетната не е проблем, така ли? Не, разбира се. Не, разбира се. Нещо, къде в да, което уринираш... Къде да повърни пациента? Къде да повърни пациента? В скута си? Или в леглото? Тоест... Другото нещо. И слушайте ме. По отношение на инфекцията. Ние прекрасно знаем, че имунокомпрометираните пациенти няма как да ги защитим от естествената инфекциозен фон, бактериален фон, който всеки един от нас носи в себе си. Това са вируси, това са бактерии, но при имунокомпрометираните това нещо става често пъти фатално. Много преди да се появят симптомите на заболяването при този пациент. Много преди да получим резултата от микробиологията. Той е поставен на 4 антибиотика плюс антимикотично средство. Да, обаче доктор Петров каза, че на един антибиотик е бил. Не. Не е бил на един антибиотик. Как се е бил на един антибиотик? Вкарани му са антитела готови. Добре. В грамове. Така че пациентът е профилактиран. А това, че подобно състояние пациента с остра левкемия, който и то изключително тежка форма на остра левкемия. Се случва, от това загиват нашите пациенти. И ако погледнете статистиките, ще видите, че ако вие лекувате по конвенционалния начин един пациент, така както се лекува само с химиотерапия, шансът му да достигне 2 години живот в най-добрите експериментални клиники е 25-26. Добре, благодарим ви. Темата е с трансплантацията нещата са много по-добри. С продължение. И още нещо. Не искам слушателите ви да остават с впечатление, че пациентите се лекуват от специализанти. Да, ние имаме много специализанти, но във всеки един момент в отделението има поне 3 лекари с 2 специалности плюс реаниматор. Добре. Така че нека да не тиражираме подобни неща. Не, вижте, тук в случая доктор Явор Петров и вие сте подписали епикризата на този човек и доктор Явор Петров, който е специализант, е и лекуващ лекар. Това е факт, нали така? Значи, той е лекуващ лекар, той обучава се, но той работи под наблюдението на хора, които са специалисти. Контрол. Вие го знаете, това е практиката в болниците. Разбира се. Как да ги научим иначе? Ние не го спорваме това, просто казваме факта, че той е и специализант. Добре. Да, така е.
Дай Боже да има повече специализанти. Добре, доцент. Няма нищо по-хубаво от това. Благодарим ви. Тема с продължение. Проверка очакваме и с резултат. Защото не трябва да имаме съмнение, че в сфера, в която се влагат и средства и техника, в крайна сметка организацията е такава, да даде най-доброто за нас, като пациенти в точния момент, в който имаме нужда от правилното лечение. И организация за самите лекари да им е по-лесно. Както разбрахме, те не отричат, че това, което се изтъква като проблем, е проблем. Благодарим. Продължаваме след малко с още теми.